Какво си набарила? Какво дъвчиш? Какво дъвчиш? Какво имаш в устата? Какво си набарила? Какво? Какво си набарила, Верони? Какво си набарила? Какво дъвчиш? Какво дъвчиш, Верони? Какво дъвчиш? Какво си набарила? Какво? Какво си набарила, Верони? Какво дъвчиш? Какво дъвчиш? А, Ронка? Какво дъвчиш? Рони, какво дъвчиш? Ронка, какво дъвчиш, бе, маймунки? А? Какво дъвчиш? Какво дъвчиш? Какво е това? Какво е дъвчиш? А? Какво? Какво дъвчиш, Рони? Рони, какво дъвчеш, Рони? А? Какво дъвчиш? А? Коречи? Какво дъвчиш? А, Ронка? А, маймунче, какво дъвчиш? Не. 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 Какво дъвчиш, Ронка? А? Какво дъвчиш? Какво дъвчиш, бе, маймунки? Рони, какво дъвчиш? Какво? А? Какво? Какво?